Здравейте хора от YouTube, аз съм Гейминг. Днес играя 1v1 в сервера Mad Gambit, т.е. не се пише. Хора, не забравяйте харесате отдолу, ако искате да продължат с клиповете. Не забравяйте да се абонирате на канала ми, ако не сте се абонирали. И хора, само едно нещо да кажа. Играя в безплатен сервер, защото за жалост няма купената Minecraft, но мисля да си я купа. Но ще видя кога ще се купа и тогава още повече клипове ще качвам. И сега направо да почваме. Дойдеш, има ли хора? Защото 12 часа вечерта е. Сега ще чакаме 2 часа. Какво правим? Еми хора, аз ще спра клипа и ще се върна когато влеза. И тук съм хора. Чаках там 2-3 минутки. Най-накрая не знам някаква. Гаме лайф. Опа. Леко е. Окей. Само си вистрелите. Ооо. Това става какво се пише. Ей, фак! Убима, право. Добра е наистина. Особено с лък. Добре, ще изиграя 5 игри хора. Както знаете, и първият ми клип беше с 1v1 в някакъв друг сервер. Но сега говоря поне, а там пуснах музика. И сега, ето, чуете ми гласа, чуете. Да. Сега моля се да не е тя и тя е. Но да я бия, но с лък никога не мога да играя също нея. GG. Този път ти победих. Била много слаба. Много, какво кажа. Не знам дали е мъж или жена. Не живе. И в играта е жена. Сега. Нищо ме болят ръцете много време. Заради това може би не мога да игра толкова добре. Тая. Само така направи го на турски това, защото аз знам турски. Перфектно, аз съм турчин без това. Но на другите клипчета вие, ако искате, ще го направя на български, за мен няма проблем. И как ще победа с лък? Това аз не мога. Чуба, това лети. Давай! Къде там? То тя не дава да се доближа до нея. О, yes, бе! На! Така става какво се правиш. Това беше третата. Да, още 2 игри. Знам, че клипа ще бъде много малко. Но какво правя, още не мога да снимам толкова добре клип. Но като свикна, ще качвам повече клипове. Сега.
Батя. Не, моля. Хоп. Хопа. Да. Бегай. Оф, тия сме. Много добра игра, наистина. Сега да видим последната игра, дали ще може да му победи. И сега една игра му победи. Пак е добре, пак е нещо. Окей, добре си сега. Тя майче вече не влиза, защото е страх, защото не знае какво става. Аре бе! То тя не влиза, бе. Еба. Влизай, бе. И хора, майче пак ще се преклипаем и след това пак ще отпусна. И тук съм хора. Наистина много време чаках. И да кажа едно нещо, смених си текче пак, както гледате, защото този не беше толкова хубав. Здравей! Изглежда като добър играч. Но не. Да. Спечелихме тази игра, хора. Това беше за клипа. Както казах, не забравяйте и харесате отдолу, ако искате да продължат клиповете не само с Line, а с други минигеймсове. И ако искате този текст пак или другия, просто напишете в коментара, другия клип да го дам. И не забравяйте да харесате отдолу и да се абонирате за канала ми. Бай-бай!